Използване на различни видове реалност VR, AR, XR в обучението чрез иновативни методи и подходи. С развитието на технологиите, образователните системи по света търсят все по-иновативни методи за ангажиране на учащите. Реалността в различните й форми, виртуална реалност, добавена реалност и разширена реалност предлага нови хоризонти за по-ефективно и интерактивно обучение. Виртуална реалност представлява среда, в която потребителите се потапят, създадена от компютърни технологии, която позволява на потребителите да взаимодействат с симулиран свят. Какво е нейното приложение в образованието? Научни експерименти и лаборатории. Учениците могат да извършват опасни или скъпи експерименти в безопасна виртуална среда. Исторически разходки, потапяне в минали събития или посещение на исторически места, като Древен Рим или Египет. Обучение на бъдещи специалисти, например симулации за лекари, пилоти и инженери. Пример, приложения като Google Expeditions и Zspace се използват за виртуални учебни пътувания и симулации. Виртуална реалност. Други приложения, например в медицината и хирургията. Хирургически симулации. Обучение на студенти по медицина с VR платформи като OSO VR, Touch Surgery за практикуване на операции в безопасна среда. Диагностика на пациенти. Симулации за диагностика на симптоми с интерактивно взаимодействие с виртуални пациенти. Наука и технологии. Виртуални лаборатории. Платформи като Labster позволяват на ученици да провеждат химически, физически и биологични експерименти без риск от наранявания или загуба на материали. Астрономия. Платформи като StarChart, VR и Titans of Space позволяват на ученици да пътуват из космоса и да изучават планети, звезди и галактики. История и култура. Посещение на исторически обекти, VR турове на пирамидите в Египет, Римския форум или Берлинската стена чрез Google Expeditions или Time Looper. Живот в миналото. Поставяне на ученици в ролята на хора от Древен Рим, Средновековието или Втората световна война. Обучение на професионалисти, пилоти и авиосимулации. Платформи като Flight Simulator се използват за обучение на пилоти и пожарникари. VR симулации на пожари и ситуации на спешна помощ за подобряване на реакциите при кризи. Езици и културно потапяне. Обучение по езици. VR приложения като Mondly VR помагат на учащите да практикуват чужди езици в симулирана реална среда като ресторанти, магазини и пътувания. Добавена реалност. AR. Това е реалност, която обогатява реалния свят с дигитални елементи, които могат да се видят чрез устройства като смартфони, таблети или AR очила. Приложение в образованието. Интерактивни учебници. Учениците могат да сканират страници, за да видят 3D модели и допълнителна информация. Практическо обучение. Виждане на 3D модели на органи в биологията или на молекули в химията. Интерактивни проекти. Създаване на AR съдържание за учебни проекти и презентации. Пример. Приложението MergeCube позволява на учениците да взаимодействат с 3D модели в реално време. Добавена реалност. Наука и математика. 3D визуализация на молекули и атоми. Приложения като AR Chemistry помагат на учениците да видят химически реакции и молекулни структури в реална среда, геометрия и математически фигури. Интерактивно представяне на 3D фигури чрез приложения като GeoGebra. Биология и анатомия. Учебници с добавена реалност. Приложението Anatomy 4D позволява на учениците да виждат човешките органи в триизмерен вид директно върху учебната маса. Инженерство и архитектура. Интерактивни модели на сгради. Студенти по архитектура могат да визуализират своите проекти в реален размер чрез AR приложения като SketchUp Viewer. Разглобяване на машини. AR приложенията могат да помагат на учениците да разглобяват сложни машини на екрана и да разбират тяхната структура. География и околна среда.
изследване на земната повърхност, добавяне на AR карти и модели за изследване на континенти, реки и климатични условия, езици и четене, интерактивни книги, AR приложения като Quiver и Augmented Class превръщат детски рисунки и учебници в анимирани 3D сцени. Разширена реалност XR. Какво е XR? Extended Reality обединява елементи на VR и AR, създавайки по-сложни и богати виртуални преживявания. Приложение в образованието. Симулиране на реални ситуации, например виртуално обучение по безопасност в строителството или химическите лаборатории. Индивидуално обучение XR позволява персонализирани преживявания според нивото и нуждите на ученика. Пример. Платформи като Microsoft HoloLens предлагат решения за обучение в реални условия с добавена виртуална информация. Разширена реалност XR. Медицина. Хирургическа практика в реално време. Платформи като Microsoft HoloLens позволяват на лекарите да виждат добавени 3D изображения на органи по време на реални операции. Обучение в индустрията. Ремонт и поддръжка на машини. Платформи като PTC, Vuforia обучават техници чрез XR, като наслагват инструкции върху реални машини, симулации за безопасност и управление на кризи. Обучение на строителни работници. XR позволява симулации на работа на строителни обекти, като включва реални и виртуални сценарии за безопасност. Физика и инженерство. Проектиране и тестване на технологии. Инженерите могат да проектират и тестват 3D модели в реален мащаб чрез XR платформи. Обучение на военни и полицаи. Тактически тренировки. XR симулации за реагиране при критични ситуации, като престрелки, спасителни мисии или обезвреждане на бомби. Предимства на използването на VR, AR и XR в образованието. Интерактивност и ангажираност. Учащите се включват активно в учебния процес. Подобрено разбиране. Сложните концепции се визуализират по достъпен начин. Безопасност и икономичност. Практическите упражнения се провеждат в симулирана среда. Глобален достъп. Обучение независимо от местоположението на учениците. Дейности за малки ученици с AR и VR. Изучаване на животни. AR приложения като Air Animals позволява на децата да видят и изучават виртуални животни в реална среда на класната стая. Рисуване и творчество. Децата могат да оживяват своите рисунки с приложения като Quiver, истории и приказки. AR и VR приложения като Наратор AR превръщат четенето на книги в интерактивно преживяване. Глобално дистанционно обучение чрез VR и XR. Ученици от различни държави могат да се срещат в виртуални класни стаи, да работят заедно по проекти и да пътуват виртуално до различни места по света. Предизвикателства и бъдещи перспективи. Цената на технологиите VR и XR устройствата все още могат да бъдат скъпи за масова употреба. Технически умения. Учителите трябва да преминат през обучение за работа с новите технологии. Бъдеще. Очаква се масовото навлизане на тези технологии да направи образованието по-достъпно, иновативно и интерактивно. В заключение. Виртуалната, добавената и разширената реалност предлагат огромен потенциал за трансформиране на традиционните образователни подходи чрез иновации и интерактивни методи. Тези технологии създават бъдеще, в което ученето не само ще бъде по-ефективно, но и по-забавно и вдъхновяващо.